ето сега към русенското село Пиргово, където Калчо Петков ще открие празника на лозята. Здравейте, господин Петков! Здравейте, господин Щарев, здравейте, госпожа Надя, честит празник. Отново ще отбележа, че розовото ви отива и е в тон с празника. Можеше и малко червеничко да сложите, но това е друга тема. Стръгнала ганка на лозе, с това започнаха тържествата тук в русенското село Пиргово, посветени на днешния Трифон Зарезан. Ние сме обаче с госпожа Тинка тук от селото, която да ни каже, има ли любов или вино има във вашето село? В нашето село има любов, има и вино, но днес ние честваме празника Трифон Зарезан, който е традиционен за нашето село. Първо, по традиция, посрещаме гостите. След гостите, чуваме самодейците. Приветствие от кмета на общината, приветствие от областния управител. След това избираме царя на лозята. А, ето това е царя на лозята. Какъв трябва да бъде човек, за да бъде цар на лозята? За да бъде цар на лозята, той трябва да е добър лозар, добър винопроизводител. Така се определя той от специална комисия. А имате ли цар на любовта? Ами сигурно има и цар на любовта, ама те за младите любовта. А, любовта никога не угасва, като гледам тук как танцувате, как играете, хора, пеете. След това, след като изберем царя на лозята, награждаваме най-добрите винари, които са бяло... За бяло и за червено вино. Да, бяло и червено вино. След това всички на хорото и след хорото по традиция отиваме на лозята. А, ето там на лозята ние ще изберем всъщност пак царя на лозята, така ли? Там царя ще зареже. Там царя ще зареже, ще полее с вино лозите, да има добър берекет през година. Ама вие на времето Пиргово бяхте много известни. Тук Челшеско, Талдор Живков. На времето селото ни беше много голямо. Ние бяхме близо 4000 души. И лозарството беше на почет. При нас са идвали Тодор Живков, Николай Челшеско, а ние бяхме и няколко пъти национални първенци по лозарство. Какъв сорт грозди се гледат? Ами, аз точно с лозята не съм много запозната, но обикновено ръкацтели. За бисерната ракия и маврут имаме и каберне. Чудесно! Отидете да се хваните на хорото, след малко ще се видим отново с вас и с хората от Пиргово на лозята, където ще изберем цар на лозята. Господин Щерев, госпожа Надя, това е от тук. Очаквайте ни след малко от местния лозов масив. Ще се включим след малко от Пиргово. Благодаря много на Калчо. Сега трябва да отидем към лозовия масив на русенското село Пиргово. Сега ще се извърши ритуалното зарязване на лозята. Калчо Петков е там. Калчо, здравей! Здравейте отново, госпожа Надя, здравейте, господин Щарев. Дъжд си сипе над пирговските лозя, но това не спира хората днес да са тук на мерата, за да зарязват. Ето сега ще пуснем музиката, при това да видим каква музика се свири на Трифон Зарезан. Добър ден. Добър ден. Каква музика? Музиката е фолклорна, за настроение на всички празнуващи. Започвайте с гайдата и с акордеона, а ние отиваме да видим царя на лозята, както и собственика на тази мера. Здравейте, честит здравейте. Празник! Здравейте, честит празник на вас! Има ли бъдеще винопроизводство? За винопроизводство не мога да кажа нищо, за лозарство мога да кажа. Как е при вас? Е трудно, много трудно. Хубав празник е днес? Да, празникът е добър, времето също е добро, цяла година очакваме този дъжд, той дойде точно на нашия празник, което благодарим. В Пиргово има традиция, каква реколта очаквате тази година? А сега е още твърде рано да се каже каква ще бъде реколтата, ние се започваме да работим, ще я приберем на есен. Ето го и царя на лозята, здравейте, честит празник. Честит празник. За втора година сте цар на лозята, голяма чест, казва, че това е най-добрият човек. Да, така е. В какво сте добър? Ами, в резидбията, отглеждането на лозята, да стане реколтата хубава, да я оберем. Чакаме всеки момент да дойде и свещеника, но при това нека да покажем на нашите зрители всъщност как става зарязването, самото зарязване. Ами ще покажем. Значи реже се на две пъпки оставаме, това се маха и по този начин се зарязва. И сега по традиция
режем една пръчка и я увиваме на венец. Добре, увийте да видим. И се закичваме с нея. Заповядайте. Благодаря ви. А кога се посипват лозята с виното? Сега, когато се зарежи и сега се заливат. За берикет. И да има хубава и богата реколта. Вие сами отглеждате ли лозя? Ами да, с хора бригада имаме и с тях си работим. И вършим всичко. От резидба, пръскани, филизени и браня. Каква е формулата за хубавото вино? Първо желанието. Желанието, екипа с който се работи и не на последно място разположението на земите. Тук в местността, която се намираме ние в момента Поповичка, до 1991-1992 година имаше 4800 декара лозя. Към момента цялото землище са не повече от 500. Това под само себе си достатъчно добре говори за рентабилността в кавички в лозарството. Проблемите са толкова много, за които ни няма да имаме толкова много време да ги разкажем. Но основното е това, че това е загиваш поминък. Няма бъдеще в лозарството. Няма млади хора, няма отношение и внимание на държавата и управниците към лозарството. Пример един обикновен ще дам, надявам се да не отекчавам публиката. Някой някъде е преценил, че един декар лози се гледа много по-лесно, колкото един декар нива. Субсидията за един декар лози 17 лева, за един декар нива 35 лева. 350 декара може да я гледа един механизатор сам. 350 декара трябва да се гледат от 20 човека. Добре, нещо оптимистично кажете днес за този хубав празник. Да сме живи и здрави и повече успех следващата година. Дай Боже. Ето дойде и свещеникът, който ще ни каже каква молитва се чете днес на празника. Молитвата за лозята, защото имаме за освещаване на лозята, за плодородие и за успех на всички лозари. Сега той празник на Свети Трифон ни го честваме на 1 февруари. На Богословски. На 1 февруари го служаме литургии в храмовите за Свети Трифон и така нататък, но тъй като хората са свикнали по народен обичай на Деня на лозария да окарат по стария календар на 14-ти, уважаваме и техния празник и заради това идваме да прочетем молитва, да направим водосвет, да поръсим отрязаните първите лози с вино, с светена вода за берикет. Така, аз сега ще ви помоля да вземете микрофона, една хубава молитва да кажете за нашите зрители на предаването. Аз ще ви държа четъра. Не, то сега ще почнем да правим водосвет, ако искате са включили. Ние сме директно. Ние сме директно. Сега зрителите в момента ви гледат. Затова кажете нещо хубаво. Благословете зрителите на нашето предаване. Единственото, което мога да кажем с Божията благодат, нека Бог да дава здравия живот и успехи на целия български народ, не само на хората, които се занимават с земеделие, а на целия български народ, защото имаме нужда да можем да получим някакво просвещение, да може да засилим вярата в Бога, за да може Той да ни помогне, защото както в народните поговорки, знаете, Бог дава, но нали, не раздава. Така че, колкото повече успеем да се върнем към кореници, към това, което е и като народно творчество, и като обичай, както виждате, всяко хора са събрали за това. Така ще успеем и ще сме живи и здрави, да, и както да се казва, с Божията воля напред. Така, господин Щерев, госпожа Енария, това е тук от лозовите масиви на русенското село Пиргово. Изключително благодарим така за това включване от село Пиргово. Да не ви вели толкова страшно дъжда, няма нищо страшно, но то ще е добре за лозята да цели. Предполагам, да.